а в тежките условия на конкурентност днес това е все по-належащо. На второ място е трудно все още да признаем принципите на интердисциплинарност и все по-значимата тясна експертност на другите специалисти. Много често архитекти ми дават визитки с надпис отдолу Project Manager, което в международния смисъл на думата това не е така. Архитектът управлява проектът в техническата му част. Тези, които имат съответното образование, го управляват като цяло. За тези проблеми също не се говори, а това е важно, така че ние да може да се самоопределим на първо място. Относно ученето през целия живот, много актуална тема. Тя също е леко загърбена. И с болка казвам също, че е наличие една дупка в научно-изследователската дейност и не е на нивото, на което трябва да бъде в България като страна членка в Европейския съюз. Може би проблемите са финансови. Искам да изкажа благодарност към вече покойния доцент доктор архитект Михаил Рилски, който преди 3-4 години на едно от изборните събрания на САП така запали искрата у мен, като ми предложи да участваме да се съберем с колеги и да участваме в преброителната комисия. Тогава за пръв път имах шанса преждевременно да се опозная с САП. Вярвам, че като неправителствена организация ще бъдем за бъдеще все по-значим фактор, от една страна, за да самоопределим себе си и от друга страна да популяризираме принципите за устойчивост в обществото като цяло. Пожелавам безконфликтно заседание на Общото събрание днес и попътен вятър до следващото Общо събрание, както за начинанията на Съюза, така и в персонален аспект. Благодаря ви. Благодаря на най-младия наш